Направо не знам къде отиваме. Това срещу мен е град Средец и всичко е потънало в дим. След малко и по-близки кадри. Питах един изкуствен интелект, каза, че горят някакви пластмасови бали. Целият град е потънал в пушек и е нещо страшно. Датата е, момент, 24 юли 2025 година. Направо ме е страх да отивам там. Според изкуствения интелект трябва да работя с противогаз. Така правя климатика да се взима въздух отвътре, затварям прозорците и дано да се прибера тая вечер. Как се гаси това нещо? Има две бензиностанции точно до пожара. И мале... Не бях виждал на живо и толкова отблизо такъв голям пожар. Ето е първата бензиностанция, след нея веднага е другата. Мале. Вече съм на центъра, няма слънце над града.